Да го вкарвам ли? Заповядай. Ядам Тук сме с с Васил. Крис, приятно ми е. Може да държиш това микрофонче. Днес имаме въпрос: какво те прави щастлив? Според мен щастието е форма на благодарност. Така че прави ме щастлив самия факт, че днес съм се събудил и че имам възможността да бъда мобилен, разгрижа тялото си, усетя слънцето и въобще прави ме щастлив, че съм здрав. Здравето ме прави щастлив. Прави ме щастлив самия факт, че имам семейство, че имам приятели. Има хора, на които мога да им споделя някои неща и следователно да се свържа с тях емоционално в някаква форма. Мисля, че щастието между родителите е много важно. По принцип щастието е много субективно. За всеки човек е различно. Така че дали си малко дете, дали си възрастен, различно е за абсолютно всеки човек. А и по принцип щастието е временна емоция. Каквото и да си говорим. Да. Дали щастието е и една от най-висшите емоции. Не е задължително да си щастлив всеки ден. По принцип, който си мисли, че е задължително да си щастлив всеки ден, това е грешно. Понякога може да сме нещастни. И това е временно. Но това е съвсем нормално и е в реда на нещата. Да, много съм съгласен.